И ето Ивчо 7-9, ето ви го, да ви го покажа. Влизаме и на първия час още сгъна. Те го рибата, Влади, не знам обаче дали се вижда его. Не знам, виж на това. Не, в смисъл слънцето пречи. Ти си тук, ето пръчката. Не е сара, нито е дъното. Рибенци. Оп, михурчета, че да снимем михурчета, батко. Не е много голям, бе. На върхара, това поздрав за върхара, защото му казах, че идвам на язовира. Трапезен. Сега да го изкараме. Ето го Иво, ето го. Говори по телефона, с едната пръчка засича, с другата дига ракията. Дай по една ракия да пием, ще бъваме. Най-голямата жегла, ето вижте. 12,10. 12,10 на обяд. Хубава риба, ето я. Това е повече от 10 кг. Браво, обаче ще такова. Завърти с пръската и го командвай. Така, снимал съм го. Оп, под лодката. С куката ли да го вода или... Не. С ръката да го хващам, а? С ръката, той се закачва хубаво. Че да го пляснем един път. Ето, показвам за новобранците. Готов е. Още един път. Добре. Сега не се как ще снимаме и ще го фанем. Ще дръж го се, батко. Дай ми го малко насам. За всички новобранци. Ето го, Франко, фани ли го? И... Ето го, Иво, усмивка е, така го дръж. Ето го. Браво. Не се удираш. Се удрах вече. Отпет чисто ли? Чисто. Фанелката там, бе. Не, бие майка. Държиш ли го трябва? Не, фани тази. После пръчка на земята. Сега, пази тройката, виж къде? Видял съм. Обаче цъковахме, издадахме цъкъма, батко. Дръж го сега. Това отпусна ли го тук? Отвори го. Поздрави за върхара. Това е хубава 12-ка, батко. Може и повече да е. Не повече, 12 кила. Ето го. Ами, спираме, нали? Достатъчно, айде.